си на конете, рано на ранина, много преди да дадем старт на истинските тежковозни битки, много преди да дадем старт на най-добрите народни коши, където ще наблюдаваме най-бързите коле, естествено, че е редно да поставим начало на днешният празничен ден. Подобаващо, с тържествен водосвет, отслужен от отец Димитър, за здравето на конете, за богословията на днешния ден, за здравето на хората, разбира се, с свещичка в ръка, с поглед към висените и най-важното, думи отправени към Господ, така че всичко да върви наред, да бъде благословени и най-вече да посрещнем пролета, така че да се затопли земята, да е плодовита годината и всичко да върви наред. Отец Димитър, заповядайте. Thank you.
Младежкият ансамбъл от град Пазарджик в крачка да има готовност, но да изчакаме стартиращите коши и само след секунди ще ви запозная и с списъците на ездачите, които ще наблюдаваме по трасето, изградено специално, за да определи наградата за най-бързият кон. По стара традиция, именно на Тодоров ден се прави преглед на конете. След дългата зима, това и парада на конете, тяхната работоспособност. В случай, че имаме ново поколение, нова селекция коне, именно в тази надпревара народните коши се виждат техните най-добри качества и естествено ще спечели този стопанин, който е поддържал най-добре своята форма на своя кон. Тръгнах. Thank you.
Характер, който се демонстрира по време на дефилето. Дефилето трябва да е няколко минути, така че не само публиката, но и комисията да се убеди в качествата на коня. Стопанинът трябва за няколко секунди, точно както демонстрира Руси, да го задържи в покой, в стоеж. Всичко останало, разбира се, е поведение и движение на коня участник. Ще забележите, че организацията на състезанието е изключително добра. Имаме два коридора, съответно за вход и изход на конете. Участници, независимо дали са в турнира за красота или малко по-късно, когато ще ги наблюдаваме и в турнира по натегляния. Имаме ли готовност да посрещне втори участник? И така, веднага, само забележете какъв контраст след черният красавец на Руси Матракчийски на вашето внимание. Господин Шарков, добре дошъл, прекрасен бял красавец. Господин Шарков е председател на асоциацията на рисиста порода коне в България. Човек с изключителен опит в коневъдството. Неговите коне са награждавани не на едно и две изложения. Само забележете каква бяла страст извади от собствените си конушни, надявам се. Публиката, не ви чувам! Черно и бяло, бяло и черно в мен се преплитат. Изключителна дързост и красота на трасето. На вашето внимание, стопаните Руси Матръпчийски и Петър Шарков. Само забележете точно при холката какъв гердан, каква украса. Този кон е готов чудесно да покаже какъв е неговият характер. Той иска да се изправи специално пред вас, за да ви поздрави за днешния тодоро ден. Нека да аплодираме белият красавец на Петър Шарков. Наблюдаваме в момента и третият кон. Кобила Дора. На вашето внимание, третият претендент за най-красив кон Кобило Дора този път с ездач, забележете, без седло. Това говори за добрите и изключителни умения на ездача да почини коня, но пък и по този начин да е в една изключително пряка връзка с него. Изключителен ход. Кобило Дора. Ай, Жене,
Тук битката за приза най-добър кон ще е изключително спорвана до момента. Изключителни коне! Само забележете външният вид, екстериора, качествата, които показват. Начина по който изглеждат достойни не просто за титлата най-красив кон. Достойни за всяко едно европейско и международно изложение. Поздравления за екземпляра, който в момента наблюдаваме. Аз съм сигурна, че всички вие, които разбирате малко или много от коне, ще оцените по достоинство претендентите за титлата най-красив кон. Не чувам да посрещам с аплодисменти и четвъртият претендент. Отново имаме ездач, а не водач. Прекрасна руса грива. Изключителен ход, само забележете. Това е демонстративна езда и ход като че ли заявка, заявка за приза най-красив кон. Публиката, нека да чуя вашата оценка в аплодисменти. И като че ли може би вече имаме фаворит, може би защото обикновено мъжете харесват блондинките, а не брюнетките. Още веднъж, нека да чуем вашите аплодисменти за този изключителен кон. Ангел Бейков. И сега един гол. Чудесно, чудесно. Вятър в косите. Много стразва в гривата. Благодаря ви. Бяхте прекрасен, с прекрасен ком. Аз искам да чуя по-късно цената на този ком. И сега отново на вашето внимание, господин Петър Шарков. Тъй като е посетил няколко международни изложения, той знае, че конете на подобен приз трябва да се представят с водач на собствен ход, а не с ездач. Но в крайна сметка всеки, както намери за добре, по най-добрият начин да представи своето любимо животно. Важното е да спечели поредният триумф и приз. Господин Шарков, усещам, че тук ще има наддаване. Нищо чудно, като излезнете от трасето, някой да ви бори пари кеш за това конче. Обикновено на подобни събития винаги става и алъжвериш, няма как. Нещо, което е много важно за всяка една конюшна. Имаме ли още участници в конкурса за най-красив кон? Веднага с голяма. В началото на турнира ще ви запозная с първоначалния товар, дължината на трасето и контролното време, за което ще трябва да се справят всичките състезатели. Само забележете какво явление имаме на трасето. Зрителите, ама наистина не ви чувам. Поредни чести участник.
Този кон е като произведение на изкуството. Сякаш скулптор го изваял, само забележете. Ремене, шия. Обърнете внимание на хода, с който той се води от своя водач. Не аплодисменти! Този кон заслужава горещи аплодисменти! Шести пореден участник. Шести пореден участник. В надпревара за приза най-красив кон на днешния Тодоров ден. Конски велик ден, денят на конете и най-вече на техните стопани. По стара традиция, рано тази сутрин, конете се захранват. А по стара традиция, разбира се, първото състезание за най-добрите ездачи, заедно с тяхните коне, най-добрият получава бяла риза. По стара традиция. Но това състезание обаче той си тръгва с черен кон. А малко по-късно някой от публиката, без да се е състезавал, без да е полагал много усилия, само защото билет от 10 лева, може да си тръгне с автомобил Мерцедес, голямата награда в нашата томбола. Продажбата на билетите се осъществява тук на коментаторския пулт. Заповядайте, записванията за тежковожните състезания стават на кантара. Отново Руси Матръпчийски. Руси участва с два свои коня. Руси е почти като класическите ездачи, които когато искат да вземат някой приз в дисциплината прескачане на препятствия, залагата, стратегията. Един ездач, два коня. Дали обаче тук Руси ще грабе отново наградата? Не забравяйте, че именно миналата година негов кон спечели една от големите награди за най-красив кон. Аплодисменти за нашия домакин и организатор в момента на трасето и собственик на този кон, седми поред участник в надпревара за приза най-красив кон. Да видиме този кон може ли да тича? Руси, ти можеш ли заедно с него? Малко опит за джигитовка, може би. От водач Руси иска да стане ездач. Ако Палю от София ме чува, Палю, все още не си си претеглил конете и списъка в тази категория остава незавършен. Молба на асистенцията и лична молба от Колю Розата. Колю Розата хвърля ръкавица на Палю да си премери коня. Аплодисменти за втория кон на нашия домакин и организатор Руси Матръпчийски. В момента наблюдавате дефилето на конете участници за приза най-красив кон. За сега имаме лидер. Лидер, може би за купата, не знам, това ще каже нашето многоуважаемо жури. Алекс, който развя тук русата си грива.